Аз съм онлайн адвокат Елина Дамянова, юрист не само по професия, но и по призвание. Още от дете исках да стана юрист и съм безкрайно щастлива, че успях да осъществя тази своя мечта. Към днешна дата работя повече от 20 години в сферата на правото. Минала съм през абсолютно всички стъпала на стълбичката и днес съм доволна и щастлива да мога да помагам на всички, които имат необходимост от моето съдействие. Аз се занимавам основно с гражданско и търговско право, сделки с недвижими имоти, мога да ви съдействам за изваждане на документи от български държавни институции, но и НАП, търговски регистър, общините по постоянен настоящ адрес, съдебни производства, свързани с отказ от наследство, например, с семейни казуси, примерно дела за издръжка, споразумения за разводи по взаимно съгласие и други сделки, които са част от обичайния ежедневен живот на хората. Така че ако имате необходимост от моето съдействие, аз работя изцяло онлайн, може да бъде осъществен конферентен разговор, видеовръзка по Viber, по WhatsApp, по Messenger, можете да ми изпратите вашите документи по имейл, за да ги прегледам и да ви дам моето становище. Можем да проведем и кратък телефонен разговор, но като цяло предпочитам нещата да се случват онлайн, защото смятам, че това е пътят за развитието и по този начин се облегчава абсолютно целият, ресурс на всички ни и можем да отделим внимание и да прегледаме нещата детайлно. Ако имате необходимост от моето съдействие, каналите за комуникация са известни. Всички те са онлайн. Благодаря ви!